Добър вечер! Здравейте, прекрасни, слънчеви и много медени хора. Да, медени, много медени дни са. Не случайно, ако ти направи впечатление, от началото на седмицата си говорим за едни много интересни неща, за това как нашите мисли, нашите енергийни послания, които отпращаме, всъщност имат силата да се материализират. Също така си говорихме за това как материята има силата да създава и да събужда вибрации в нас. В момента е изключително силен период. По изключително приятен начин започват да се подреждат планетите, така че да дават силната, могъща и много мощна възможност да сбъдваме и да материализираме онова, което е в нашите чувства, мисли и емоции. Тоест, тези дни, чак до пълнолунието, което е в Телец, което също не е случайно, че точно сега се случва пълнолуние в Телец, тези дни, чак до 12 включително, са изключително силни медени дни. Могъщи дни, в които ни се дава възможност именно мислите да се превърнат в реалности. Мислите да бъдат материализирани, така че да можем да ги усетим, така че да можем да ги пипнем. Както е казал моя гуру Мечо Пух, Розалинка, благодаря ти много за това преживяване, което ми подари. Както е казал моя гуру Мечо Пух, колкото повече, толкова повече. И точно такива са следващите дни. От тази вечер, чак до 12, дори бих казала до 13 включително. Колкото повече мечти, колкото повече проекции в ментален и енергиен аспект, толкова повече сбъднати и материализирани и манифестирани ще бъдат нашите мечти. Знам, че повечето хора, порасналите хора, си мислят, че мечтите са детска работа, че са само за малки дечица, които все още не познават реалността и не знаят колко е сложен живота, казвам го, разбира се, леко иронично и в кавички. Обаче всъщност способността на големите хора да мечтаят много често ги прави именно големите хора. Всички големи хора, всички успешни хора. Особено в момента, може би усещаш се, получава едно много сериозно преподреждане. Толкова сериозно се накъсват нещата, толкова сериозно биват подлагани на изпитания. Именно онези неща в материята, в които толкова силно сме уверени, че са така, че много често в момента се случва едно истинско разпадане, само за да може да оцелее именно най-здравото, най-истинското, най-същественото. И именно в момента хората, които умеят да боравят с тези вибрационни частоти, за които с теб си говорим толкова често, именно това са хората, които ще минат на едно различно равнище и които ще имат силата и възможността да продължат напред. Да. Много често големите хора си мислят, че мечтите са само за малките хора, обаче всъщност големите мечти, голямата способност да изработваме нещата първо във вибрационната реалност и след това да ги видим манифестирани в реалната реалност, именно отличава вече до голяма степен успешните хора. Така че прекрасно и слънчево същество, вече са медени дни. Вече сме в тази истински, същинска, медена енергия. Така че колкото повече мечти, колкото повече проекции в невидимия свят, в вибрационната реалност, толкова повече манифестирани реалности ще се случат. Не случайно, ако си спомняш, си говорихме преди 2 дни, отново на лайв, че бяхме заедно и аз ти препоръчах да започнеш да слушаш поне сутрин кратката практика «Обичам и харесвам себе си», защото тя именно ще даде база, основа за точно това, което ще ти препоръчам сега. За да бъдат максимално медени твоите дни, точно сега, въпреки че не сме в енергията на новолуние, можеш да направиш така, че да имплантираш в твоята ежедневна медитация
практиката за изобилие. Техника за привличане на изобилие. Знаеш, нашата любима медитация, когато завърша лайфчето, ще сложа линкче към нея отново за тези, които я нямат. Тези обаче, които я имат, могат да използват непрекъснато във всеки период на новолуние и във всички такива много специални моменти, като този, в който се намираме сега. Всяка вечер, слушай кратката или дългата, това вече ще прецениш ти, практика за изобилието, чак до 13-ти, защото наистина това ще ти даде една огромна силна възможност. И когато се настроиш на тези честоти на изобилието, след това просто се остави да помечтаеш. Ето така, с много медено сърце, с много медени усещания в душата, за тези неща, които наистина искаш да изживееш в живота си. Независимо дали те са свързани с някакви вътрешни твои преживявания, с някаква вътрешна градация, от която имаш нужда, или с чисто неща, свързани с света на материята, с нещата, които искаш да докоснеш, да пипнеш, да дойдат в живота ти под някаква материализация и под някаква форма. А сутрин за момичетата, за тези, които, разбира се, имат желание да подсилят тази енергийна същност и възможност, която ни се дава от тези медени дни, които са в момента. Сутрин, прекрасни момичета, слушайте кратката медитация на обичам и харесвам себе си, тази, която започнахме преди 2 дни. Спокойно можеш да продължиш и през следващите дни. И не забравяй, каквото и да правиш през деня ти, предстоят ни почивни дни, вярвам, предстои време, в което да имаш малко повече възможност за осамотяване, така, за наистина да си дадеш възможност да проектираш, да режисираш, да създаваш проекта на онова, което толкова много искаш да се случи в живота ти. Или казано с други думи, в момента звездите, аспектите, които се случват между планетите, дават възможност на всичко това, което минава през ума и нашите чувства, да се превърне в материя, да се манифестира истински в живота, да можеш да го докоснеш, да можеш да му се насладиш, да можеш истински да го преживееш и да го видиш реализирано. Така че предстоят ни истински медени дни. Започвам още от тази вечер. Мечтите са най-приятното и медено нещо. Вечер, когато си лягаш, заспивай с твоите мечти. Първо се настрои на честотите на изобилието през медитацията, за която ти разказах, след което просто се остави на меденото усещане на мечтите. Ние всички сме мечтали, когато сме били деца, и ние всички сме изпитвали, усещали и вкусвали това истински медено усещане, просто да се оставиш и да помечтаеш. Точно така. Спомни си времето, когато беше дете и когато мечтите за теб имаха истински огромна стойност и бяха истинско прекрасно медено преживяване. Възползвай се от тези медени дни, наслаждавай се на мечтите си, на всички от тези неща, които искаш да докоснеш, и знай, че точно в момента, точно в тази енергийна среда, в която вече навлязохме, ти се дава възможност от всички страни да можеш истински да превърнеш мечтите в реалност, истински да сбъдваш и материализираш онези неща, за които само дръзваш да помечтаеш. Не случайно направих това лайфче именно сега, именно непосредствено преди времето, в което хората малко по малко отиват да си лягат, да се осамотяват, да насочват вниманието навътре. Така че още сега настрой се на мечтателна вълна. Няма нищо по-вкусно, медено и прекрасно от мечтателната вълна. Вълшебна, спокойна, мечтателна вечер, и нека всичките ти мечти, всички онези купнежи на сърцето, да можеш да ги пипнеш и да ги превърнеш в реалност. Използвай тази енергия, която се дава в момента, и почувствай тази медена енергия в сърцето. Колкото повече мечти, толкова повече манифестирани желания. Леко перифразирам моя гуру Мечо Пух.
Нека да е много мечтателна и вълшебна вечерта. До скоро, прекрасни слънчеви хора! Лека нощ! Чао-чао!